И здравейте, зрители на YouTube, с мен са Ванко, Ники и един невознал никнейма в Рафал. Рая се казва. Рафал. Невознал никнейма в Рафал. Мага няма сапли. Аз имам един, споко. И един сапли падна. Край. Споко! Така те го остави, за да го разшириме. Ей! Така, аз ще разширявам. Защо го оставихте до едно, бе? Абе, хора, бе, защо го оставихте до едно? Трябва да е с две. И що? Защото иначе няма може да си правим градинки и такива, бе. Омага. Пазете се, А ние кой са Айса имаме и... сидове, Кой са Честа, Айса и лавата? У мен. Някой мода на всички гаме мода 0. Да, бе. Аз съм гейм от 0. Геймът. Гейм от 0. Геймът 0. Аре, прави се! Какво? Да, как Виж, бе. искаш? Гледай го пред това. Омага. Кой го направи това? Престанете с шегите! Направи се на гаме моде 0. Аз съм гейм от 0. Не си. Виж. Гледай. Вече си гаме моде 0. Лети, бах ти, то лети. Yes. Ступид. Ето и аз съм на Survivor. Добре, без летене, хора. Чай. Ау! Тук лавата. Аз ще копам. Окей. Не пипай! Омага, добре. Аз ще копам. Окей. Се пазете ли? Добре. Пазе. Ще оставате. Не, моля те не стой. Опа. Банко, моля те не стой. Само не правите фок. Да, роди. Пазете се и преберете нещо друго, разширявайте нещо. Дай ми дай ми кобълстън. Аз имам копа слава с мен. Нати... Не ги бада. Ети три. Кобълстон напада! Това е, че ти копаеш много бавно. Човек, копаеш много бавно, дай. Не, бе! Кой го щупи това, бе? Много гадно копаеш, гледай. Добре, Нати. Кой го щупи това? Ау! Дай, че ми трябват... не, 8. 8 ми трябват каблстоун. Кой го направи това? Ники! Аз? Добър! Ти! Ще се върнем, когато поправим всичко тук? това. Ще се върнем, когато поправим всичко това. Върнахме се, като го поправим. Аз ще разширя. Каризоли лефна. Не знам защо. Дай още... Това нещо, 6. Дай 6. Дай аз малко да покупая, бегай. Кой има дърво? Аз у мен. Какво? Ще си изключил сървър. Не съм го изключил. Леда се заледява. Да, ако не знаеш, но в зимен байм. Пък откъде знаеш? Защото заледява водата. Пък. Кой има едно дърт? Имаме си печка. Кой има едно дърт? Не. Аз Кой не. има едно дърт? Запушете го с камък. Не мога, аз нямам. Не! Ето. Кой са пак Отиди в водата, бе! Половин сърчице. Кой го направи това? Отново да се признаем. Иване, що ми дава, че сървърът е изключен? Рафа, дай кобълстон бързо да го оправя. Дай ми едно. Нямам. Дай ми едно. Нямам кабелстон въобще. Дай ми едно. Супер. Уф. Давайте ми кабелстон, ще разширявам. Аз ще разширявам, защото ти си много.
По-скоро аз ще копая. Стига, бе! Чакайте, не пускайте само водата. Не бе, не пускай водата. Пусти я, бързо! Чакайте. Водата, що стана по-синя? Не знам, махнете се. Сега вече няма да се заледява. Сега вече никой няма да се заледи. Нали знаете, че ние ще живеем долу? Тук това место ще ни остане за градинки и за такива. А нали знаеш, че под бедрока не може да се строи? Не може да. Каризоли използва Game Mode 1. Кризоли! А? Без такива... Аз паднах от света и искам да се взема това. Давай, това държеш се диамантени бутуши. Да. Не бутуш. Бутуши бяха. Бяха... Ама гъе, какво стана Бяха, от генераторите? Аз не спирай водата, че ще се изтрепа. Ау, не! На пълен фейл. Това не... Давай, това е... Кой го щупи това? Не съм аз. Сори. Виж как ми преба генератора. Добре, е ти дърта. Дъртак. Ети дъртак. Дърта. Аре, Трябва да аз... купа. Не бе! Каризоли, бе, умен ли си? Да. И какво направи? Соли бе! Какво направи? Виж какво направи. Дай ми дърт. Ванко, сега ще ти кам на база. Дай ми дъртия дърт. Тук те сложи един дърт. Дъртия дърт. Дъртия. Колко съм прост. Тук е! Колко съм Да, прост. тук служи Да, вярно. Си много... Ти се, искам да копа малко. Гледай, точно в ламата ще падне. Колко малко. Иване, стана за малко на Game Mode 1 да си взема кит и тирал. О, просто напиши ей така. И курс. Аз. Кой го започва, бе? Така те напиши. Окей. Започвайте, че ако някой да се запали... Ви веднага го чупих какво толкова, иначе водата само се заледява. Ами ако няма кирка, Да, верно, ако няма кит. Ми умираш и дроп айтовете и идва и ги взима. ами ако му паднат в лавата, Ми да се очакай. Иване, моля аз да Пишите, бе! Чакай. Build a cobblestone генератор. Изпълнили сме я. Build a house. Не сме. Значи трябва да направим... Значи... Да, втората задача е да направим... Ама... тук са... 50 такова, тук са 50 такива, така че това ще бъдат около 20 епизода някъде. О, мага! Ако бъдат по... Окей, аз идвам долу да разширявам. И аз... не, ще чупая. Кобълстон. Окей, го давай аз. Сега ще дойда да отивам за една принцеса, където... Принцеса! Остава от рождения ден. О, да, то Ванко днеска има рожден ден. Не. Няма. да, няма. О, мага, това дърт от тук да се маха. О, мага! Какво направи, бе? Колко малко неща. Направихме. Епик трол. Тук съм. И кой ме пребава? Кой ме пребава, бе? Петре, що го преба? Спри го с призма. Петре, що го преба, бе? Помощ! Пепи, спри клипа да го оправя
играй ме. Петре! За малко спирам клипа. И съм радиото. И Какво пак е? започваме. Клипа мисля, че ще свърши скоро и направете стълби. Дай ми кофата. Дай ми кофата, бе, човек. Ако мислиш, че имам в себе си колко... Къде отиде тази кофа, бе? Еми, читни една кофа и готово. Бабта, ние само с чито и не ще играме. Еми, Да. къде отиде Да, кофата? Карзоли, не, не чупи! Спри са! Карзоли падна 115 пъти от мапа, ти се разрушаваш и това го правиш от обсидиан. Аз ли бе? Да! Така те! За да не се... Отивам долу да правя. Окей, аз ще тъпувам към. Иване, чакай ме. И Дай той ми е какво да Ванко. Аз съм Ванко. Мага, без две бутчета съм, ние какво ще ядеме? Можете да ми проследите профил в YouTube, въпреки че аз правих да качам, имам един клип на Adventure Quest World и един клип на GTA San Andreas, в който дрифтя с хендлинг. Еми да! И посетете и моя канал, разбира се, вие вече сте го посетили. Да, Ако гледате този клип аз ще се абонирам за него, защото той ми е от класа и ми е един от от Даскал. путата. Мамичката ти! Пази се! Ай, Кариза! Не, не! Аз ще правя с име. Добре, аз ти имам да го таковам. Вижте, имаме. Ей, аз съм с малко АФК. Отивам до туалета. Здравейте! Аз съм Ники Пищова и днес ще играем Има на... много тъп. Ти си Ники Пистола, аз кой съм? Нека всичка Ти си полицай. Райан Пищ. Ти си Райан пишката. А ти какво си? Супер. Райан, какви са тия приказки? Колко малко. Бай.